Мисля, че е време да представя личния си топ 5 на мобилните игри. Те са далеч по-детайлни и приятни за окото от PC версиите на Heroes 3 или FIFA 98, например. А поне според мен, добрата графика и детайлност са основно качество на всяка добра игра. Започваме с петата позиция и така популярната симулативна игра The Sims 3. Мобилната версия е базирана на първата PC версия на играта. В нея ви управлявате съдбите на виртуално семейство, като разработчиците са се постарали да ви поставят в много неочаквани ситуации. Need for Speed е безспорна класика в състезанията с автомобили. Най-доброто произведение по темата е Porsche еволюцията от 2000-та година и аз все още играя тази игра с удоволствие. Четвъртото място в моята класация давам на Need for Speed Shift – скорост, адреналин, реалистично изживяване. Светът поводя по ядосаните птици и поради тази причина не мога да ги пренебрегна. Би го направил, защото нито темата за птици, камикадзета, избиващи прасета, нито графиката са ми по вкуса, но съм солидарен с мнението на мнозинството. Поставям Angry Birds под номер 3 в личната ми класация. Като страстен фен на футбола не мога да не включа в класацията си поне една FIFA на Electronic Arts. Естествено избирам най-новата мобилна версия на FIFA 2011. Хубавото на футболната игра е, че няма какво толкова да я обясняваш. Мачкаш наред и побеждаваш. Първото място при мен винаги са държали стратегическите военни игри, а най-доброто сред тях е Heroes of Might and Magic. Третата еволюция на играта, противопоставяща ангели, демони и същества от скандинавската митология, има и мобилна версия, която е едно към едно с версията за персонален компютър.